И това е темата за листовките и шофьорските курсове. Как да ги решавате и да ги научите, а не да ги назубрите, тъй като това е много полезно. Като за начало ще влезем в официалния сайт на DAI, автоизпит, ето първото, което ни излиза, autoizpit.com. От тук, само зумна малко, решаваме за категория Б. Участници в движението са пешеходците, водачите, лицата работещи на пътя, автомобилите са участници. Нещо много важно. Имате околоминутен въпрос. Винаги трябва да гледате тук верните колко са. Ето сега, примерно, ако не маркирам и този отговор, ще ми зачне въпрос за грешно и губя две точки. Следващия. Кой знак предупреждава за неравности по платното за движение 2 и 3? Това е за изкуствена неравност, а това е за неравност. С кое от избраните действия при тази ситуация ще осигурите по-голяма безопасност за децата? Някак се фокусира върху последния в момента, който е бързо преминаване покрай тях. Забравям всички други три, защото бързо преминаване покрай тях е предпоставка да ги блъснете. Сигнал на регулировчика означава, че с който и да е рано да е обърнат към вас, то било лицето му да сочи наляво и надясно от вас, и ръцете са долу, това означава, че можете да завиете надясно и да преминете направо. Завиването наляво може да се извършва от най-лявата пътна лента в посока на движението, от най-удобната за водача пътна лента, от всяка лента обозначена завиване наляво и от най-лявата част на еднопосочно пътно платно. Следващ въпрос. При тази ситуация за определяне на реда за преминаване през кръстовището се прилагат. Имаме знак за предимство. В едно кръстовище дори един знак за предимство е достатъчен, за да се отчете, че кръстовището е вече регулирано. Виждаме пъти с предимство. На него се намират жълтият и нашият автомобил. Жълтият и червеният. Тук пътните превозни средства на пътя предимство прилагат правилото за предимство на дясно стоящият. Аз съм дясно стоящ на червения. Той ще ми даде предимство, защото съм отдясно и вам сме на един и същи път. Пътните превозни средства от пътя с предимство трябва да преминат преди пътните превозни средства от другите пътища. Това е вярно. И ето го правилото за предимство на дясно стоящия. При тази ситуация на път извън населено място на водачите е разрешено. Не е разрешено да навлизат в крайна лява лента при изпреварване. Разрешено е да се движат, когато дясната пътна лента е заета в средната. Разрешено е да се движат в най-дясната свободна лента и е разрешено да навлизат в средната лента при изпреварване. При тази ситуация разрешено да е движението с скорост по-ниска от означената. Да, разрешено е, защото това е знак, който показва препоръчителна скорост за движение. Правилно ли е паркиран товарният автомобил на този път извън населено място? Тук верният отговор е не, защото трябва да е извън платното за движение. При намалена видимост под 50 метра е забранено. Спирането за престой на платното за движение извън населено място без включени габаритни светлини. Движението на извън габаритни пътни превозни средства. Честно ви казвам, че се колебая между първото и четвъртото. Но нека така ще отговорим, после ще се проверим. Моторни превозни средства с специален режим на движение са автомобилите и мотоциклетите, които при движението си подават светлинен сигнал с проблясваща синя или червена светлина и специален звуков сигнал. Това са линейки, полицейски коли, пожарни коли. Този пътен знак оказва задължава водачите да се движат само напред след знак. Задължителна посока за движение. При завиване наляво за навлизане в друг път, водачът на завиващото релсово пътно превозно средство е длъжен да пропусне насрещу движещите се трамвай. Единствено трамвай. Трамвая пропуска трамвая, защото колата трябва да даде предимство на трамвая. Тоест предимство дори на пешеходните пътеки. Как трябва да постъпите при тази ситуация, ако водач на червения автомобил, който трябва да пропусне, не показва с действията си, че ще спре? Честно ви казвам, бия десен, почвам да го биткам, спирам колата пред неговата и почваме да се псуваме, но това ако го отговорим, че ни скъсат. Така че намаляме скоростта и управляваме с готовност за спиране. Как трябва да постъпите, ако се налага да управлявате моторно превозно средство, а приемате лекарство, за което не знаете дали е съвместимо с управлението? Трябва да се запозная с описанието на лекарството в листовката за пациента. Не мога да се доверя на съвета, приятел. Не може да се приема лекарството и да управлявам всичко добре, и преди да приема лекарството, трябва да се консултирам с лекар или фармацевт. Това е спирка. В района на спирка, обозначена с този пътен знак, е забранено престой на таксиметрови автомобили и спиране за товарно-разтоварни работи. Кой от пътните знаци предупреждава за приближаване към кръстовище? И трите предупреждават за приближаване към кръстовище, като първият е този. Предупреждава за кръстовище с път без предимство и от двете страни. Предупреждава за кръгово кръстовище и предупреждава за кръстовище с път без предимство от дясно. Сигналът за отклонение в дясно е ето така ръка на цел 90 градуса. Този пътен знак забранява влизането на мотопеди и мотоциклети. Водач, който ще предприеме изпреварване, след като подаде сигнал, е длъжен да се убеди, че има видимост на достатъчно разстояние. Няма да принуждава изпреварваното пътно превозно средство да намалява скоростта или да изменя посоката си на движение. Има свободен път на разстояние достатъчно за изпреварване. А водачът на изпреварвания автомобил изобщо не е длъжен да намалява скоростта си. Нека видим сега едно клипче. Това, което правя, идвам малко по-напред в клипа, гледам мотор идва, този трактор завива надясно. Нека видим сега. На кое превозно средство трябва да осигурите предимство преди да завиете наляво? Гледаме, отговорите са два. На превозните средства, идващи от ляво, и на мотоциклета, естествено. Кои от посочените условия е необходимо да бъдат налице, за да може при движение в населено място водача да използва най-удобната за него пътна лента? Да е не по-голямо от 80 км в час разрешената скорост, пътното платно да е с 2 или повече пътни ленти за движение в една посока и броят на пътните ленти и посоките за движение по тях да са обозначени с пътен знак. При тази ситуация, за да осигури безопасността на децата, е достатъчно само да намали скоростта. Това е неправилно, защото са нужни да намалим скоростта, да управляваме с готовност за спиране, да спазим някаква дистанция,
Следващ въпрос. Кой от автомобилите паркират в нарушение на правата за движение? На правилата за движение? Ами в случая, мислим логически. Ако ние сме пешеходец, идващ от тук, от дясната страна на пътя, искаме да се огледаме наляво. Да, виждаме пътя, всичко е наред. Минава автобуса, виждаме там, че не идва никой и си минава. Ако обаче сме тук, искам да видя идват ли коли, какво става, не мога да видя от камиона. Затова паркиране в нарушение, защото е преди пешеходната пътека. И хората не могат да се огледат. При тази ситуация трябва да премина след синият автомобил, защото и двамата сме на пътя с предимство, но той не е дясно стоящ и той го получава крайното предимство. Възможни причини за отклоняване на вниманието на водача по време на управление са четенето на крайпътни надписи, действия, които не са във връзка с управлението и говоренето по мобилен телефон. Задължителна посока за движение, въведен с този пътен знак с допълнителната табела, се отнася за. Гледаме допълнителната табела. Има камионче, товарен автомобил, обаче той е задраскан. Тоест, този знак се отнася за всичко, което не е камион, не е товарен автомобил, за автобуси, мотоциклети и леки автомобили. Разрешено ли е да продължите изпреварването при тази ситуация? Разрешено е, защо да не? Няма смисъл. При тази ситуация трябва да пропусна синия автомобил и да мина преди червения. Гледаме, няма специален режим на движение, няма знаци, използваме си тясно стоящия, като червения ми дава на мен предимство, аз дам на него, той минава, след това съм аз. При движение през нощта, по който от избраните начини може да се обозначи това, който излиза с повече от 1 метър отпред на най-издалечната част на превозно средство. През нощта отпред е с бял светлоотразител и с бяла светлина. През нощта отзад е с червена светлина или червен светлоотразител. А през деня навсякъде е с червен флаг. Отпред отзад. На пътища с разрешена скорост за движение до 90 км в час. Предупредителният светлоотразителен триъгълник се поставя на разстояние от автомобила не по-малко от 30 метра. Би трябвало да е това. Когато нарушението е установено и заснето с автоматизирано техническо средство в отсъствието на контролен орган и на нарушител, може да бъде наложена глоба с електронен фиш. Разбира се, да, би трябвало. В който случаите при пътно-транспортно происшествие, водачът е длъжен да вземе мерки за безопасността на движението. Винаги, независимо дали е участник в происшествието или не. Разрешено ли е пресичането на единичната непрекъсната линия между съседните пътни ленти? Ами не, защото е непрекъсната. Когато при голям надлъжен наклон за разминаване на единично пътно превозно средство със състав от пътни превозни средства е необходимо движение назад, то се извършва от единичното превозно средство. Логично е. Задължение е водача да изключи двигателя при принудително спиране в тунел. Това го има в книжката, както и всички въпроси до сега. Когато спирането не е кратковременно, е задължен. И когато началото на тунела е обозначено с пътен знак. Минималната дълбочина на протектора на гумите през зимата от 15 ноември до 1 март е 4 мм. Пониженото ниво на която избраните течности може да причини пътно-транспортно происшествие. Ами тук имаме спирачна система, трансмисия и охладителна система. Спирачната система, защото ще ни откажат спирачките и ще се врежем в някой чичо. Разрешено ли е да превозвате пътници в автомобил, когато той се използва за тегляне на друг проверен автомобил? Да. Три колесни моторни превозни средства с мощност по-голяма от 15 кВт се управляват с правоспособност за категория А. Категория А трябва да е. Какво трябва да предприемете, ако при движение по автомагистрала в превозно средство възникне повреда и то не може да се движи скорост по-високо от 50? Тук мога да продължа по автомагистралата, но трябва да напусна на най-близкото разрешено място. При движение по автомобилен път на водача е забранено да се движи в платното за насрещно движение и да завива в обратна посока. Нека да видим клипа. Колата иска да навлезе, трябва да имам джип. Намаля малко скоростта, няма никой зад нас, окей. Пропускам синия автомобил. Какво означават нормите Евро 1, Евро 2, Евро 3? Изисквания за екологичност. И движещите се по пътя 3 и 4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани с пожарогасител, с обезопасителен триъгълник и с светлоотразителна жилетка. Нека сега да видим колко грешки сме направили, като предадем. И имаме 45 верни въпроса и 0 грешни. Това нещо се постига като прочетете книжката. Полезно е наистина, хора. Поне ще знаете правилата, пък много хора в крайна сметка изобщо не шофират по правилата за движение. Айде от мен, чао! Ако имате въпроси, бъдете в коментарите, пишете, лайквайте, събвайте и ще има и още.